8 na set. Исполни Джизга, Василев, Николов. Петров преди малко добре от втора позиция, Петко Петков. Една хубава комбинация, завършена отлично от Николов. 6 на 8. Василев. Термин за такова проявление. Ангелов посреща топката. Девет на шест. На Лазек. Василев. Ненов. Шест на девет ще изпълни Николов. Джизга, Клос, хубаво отрази Николов, Ангелов, Петков, Менов. Отлична игра на поляците, защита, разбира се, при анемични атаки на българите. Точка за българския отбор. 7 на 9. Николов. Ярош. Не разчете действията си, посрещна лошо. 8 на 9. Една точка предмина за полските волейболисти. Разбира се, причината за резултата до сега е не толкова голямата класа на поляците, поне аз така мисля, за колкото неубедителните действия на нашите. Това е верно, Григорио Колев, но сега в последните минути, като че ли в играта на нашия отбор има известна активизация. И виждаме, че и поляците, когато са поставени в положение да бъдат притискани от противника, допускат грешки. Това е съвсем естествено, но Юрек сега не допусна грешка, да спечели начален удар. Ангелов. Осем на девет. Налазък, Клос. Аут. След като Ярош отклони топката на мрежата. Да забие 9 на 9. Джизга. Не е докосна на нашата съдата. Жълт картон за Ярош. Други го бихте ли обяснили? Вие сте и международен съдия по волейбол. Бихте ли обяснили на нашите зрители какво означават тези жълти и червени картони? Жълтия картон означава предупреждение към състезателя, който няма поведение на спортсмен, а червения картон означава лична забележка, която води до загуба на начален удар или точка за противника, ако той изпълнява сервиса. Има ли случаи и в волейбола, както е традиция в футбола, червения картон да означава отстраняване от игрището? Не, отстраняването
се сигнализира с едновременно показване на жълт и червен картон. 10 на 9 за българите. Ненов. На 10, Ласко, Николов, Ненов, отлична проява на Петко Петков. Не може да посрещне добре топката. Малко време не може да стигне. Сега Ярош. Добър блок на Джизга и на Лазек. 10 на 10. Петков. От втора позиция Стефан Петров, но Ласко се намесва добре. Отлична стрелба на Петко Петков. Всеки играч, за да се прояви, трябва да получи такава възможност да бъде титуляр. Единайсет на 10, Петков. На Лазек. Ненов. Василев към Ангелов. Аут. 11 на 11. Добра стрелба на Клос. Василев, Ангелов, Ненов, точка, 12 на 11. Настъпи така наречения психологически момент. Да видим как ще бъде използван. Влиза 12 номер Юрек в полски отбор, излезе Хидлик, трети. Възможност за нова точка, Ангелов. Топката докосна ръката на осмицата Клос, който участваше в блока. Но швейцарски италианския съдия Лоти не видя и показа даже и жълт картон.
Сега блок на нашите. Отсъжда при чист аут. 12 на 12. Доста от съдиите, аз имах възможност и от вчерашния си коментар да поделя с вас, са под равнището, бих казал, на европейското първенство със своите възможности. Наистина в Швейцария, в Гърция, в Холандия едва ли са имали възможност да гледат това постоянно волейбол на високо равнище, за да бъдат тук компетентни арбитри. Виждате, че и днес ръководството на Лоти поражда много спорове, много коментари по трибуните. 13-та точка за поляците, 13 на 12. Ангелов просто подарява топката на съперника. Клос аут. 12 на 13. Ангелов изпълни. Червен картон за седмицата, струва ми се, Джизга. И точка за българския отбор заради този червен картон. 13 на 13. Василев, възможно за 14-та точка. Петров отлично пласира. 14 на 13. Четиринайсет на тринайсет, Ангелов. Начален удар за поляците. Ласко. Василев този път игра безотговорно, бих казал. Просто подари топката на Ярош. 14 на 14. Подобна проява преди малко този път. Когато се настряха и сега Юрек докосна топката, може би без да има нужда. Начален удар за български отбор. Смяна, излиза Василев. На негово място с номер 3 Кьосев. Излиза и Ненов. На негово място с номер 9 Стоянов. 14 на 14. Сервира Стоянов, номер 9. Ето това подаване на играчът от зона 3 назад към негов съиграч. Приложено вече поне 15 пъти от страна на поляците и носи почти винаги успех. Стоянов. Начален удар Петров. Разбира се, връхна точка на напрежението, не мога да ви кажа колко волт е, но всички в залата, струва ми се, са настръхнали. Петров.
Лошо поемане от Юрек, номер втори, 15 на 14. Стефан Петров изпълнява. И той е добър изпълнител на този елемент. Drzyzga. Четиринайсет на 15. Кьосеф. 15 на 14. Петко Петков. Безпрепятствено забива Юрек. Другарю Гигов, защо не се ориентират по-бързо нашите? Предполагам, че това се дължи на нервното им смущение, което ги е обхванало, но сега със смелост може да се спечели този гейм и хладнокръвие. Още един жълт картон за състезател от полския отбор, но с това ръководството на двамата съдии не става по-авторитетно и по-категорично и по-обективно. Тук има ли някакъв норматив за примерно за колко жълти картона трябва да последва червен или няма правило в това отношение? При второ провинение се показва задължително червен картон на същия състезател. Ето сега възможност за победа в този гейм. Василев, Ангелов, 16 на 14, всички са станали на крака и приветстват успеха на българския отбор в този трети гейм. Разбира се.